Нашата планета е дом на милиони живи същества, но дали е единствената по рода си в цялата Вселена? Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да стигнем заедно до отговора на този въпрос. А сега, нека да започваме. Само преди около 30 години нямахме никакви научни доказателства за планети извън нашата Слънчева система, камо ли такива, които са годни за живот, но днес, благодарение на напредъка в технологиите и научните изследвания, сме открили над 5300 екзопланети, извънземни светове, които са около нас и чакат да бъдат изследвани. Първоначално тези открития включваха предимно газови гиганти, но с напредъка на технологиите ние започнахме да откриваме по-малки екзопланети, подобни на Земята. Учените вече са открили повече от 50 екзопланети с маси, подобни на Земната, и над 800 различни светове с радиус по-малък от половината от този на Земята. Не знаем за много такива планети, обикалящи в обитаемата зона на своята звезда, където условията са подходящи за поддържане на живот, но това те първа започва да се променя. Тъй като нашето търсене на обитаеми планети продължава, ние започваме да откриваме цели планетарни системи с повече от един потенциално обитаем свят. И вече знаем за поне една такава система, която е съседна на нашата. Нашата галактика Млечен път има множество компактни системи, които са центрирани около звезди, подобни на нашето Слънце. Обаче планетите, обикалящи прекалено близо до тези звезди, обикновено са твърде горещи, което ги прави неподходящи за поддържането на живот. Но когато става въпрос за по-студени звезди, обитаемата зона около тях е много по-близка. Това е Глиза 667, тройна звездна система, разположена в съзвездието Скорпион, само на 23 светлинни години от Земята. Тя съдържа първите известни примери за система, в която звезда с ниска маса има множество потенциално обитаеми скалисти планети, обикалящи в обитаемата зона. Подобно на Алфа Кентавър, системата има три звезди. GJ667A е звезда от главната последователност тип K и най-голямата в тази система. Това оранжево-червено джудже има маса 73%, радиус 76% и визуален интензитет на светлината само около 12% от тази на нашето Слънце. На 12,5 AU е неговият спътник GJ667B. Това също е оранжево джудже от тип K с около 69% от масата на Слънцето и излъчва само около 5% от визуалната яркост на нашата звезда. Ще направя малка пауза, за да ви кажа, че ако искате, мога да направя отделно видео за различните типове звезди. Споделете в коментарите дали имате интерес. А сега, нека и за секунда да разясним какво е AU. Това е Astronomical Units, или на български астрономическа единица. Това е единица за разстояние, използвана в астрономията. Една астрономическа единица е приблизително равна на средното разстояние между Земята и Слънцето, което е около 149,6 милиона километра. Обяснено по-просто, разстоянието между двете звезди е 12,5 пъти по-голямо от това между Земята и Слънцето. А третата звезда е най-интересна в тази звездна система. Тя е GJ667C и е червено джудже от тип M. Масата му и радиуса са само една трета от тази на Слънцето. Освен това, е невероятно слаба. Светлината ѝ е 1,4% на Слънцето и е сравнително студена звезда. Температурата на повърхността ѝ е 3775 Келвин. И въпреки малкия си размер, GJ667C има изненадващо богата
планетарна система. Първоначално учените смятаха, че има само три екзопланети, обикалящи тази звездна система, но след като преразгледаха съществуващите данни и направиха допълнителни наблюдения, откриха, че всъщност може да има 6 планети в планетарната система, като 3 или дори 4 от тях са потенциално обитаеми суперземи. И така, какво точно е суперземя? Терминът се използва за описание на планета, която е по-голяма от Земята, но не толкова голяма, колкото газовите гиганти, като Юпитер и Сатурн. Тези планети могат да бъдат съставени от скали или смес от скали и лед и може да имат атмосфера, която може да поддържа различни форми на живот. Най-близката планета до звездата, Глиза 667 CB, е гореща планета с температура 200 градуса по Целзий. Тъй като е най-масивната в системата, около 5,5 пъти по-голяма от тази на Земята, тази екзопланета вероятно има много плътна атмосфера и обикаля около своята звезда само за 7 дни. Три потенциално обитаеми планети в системата са разположени по-далеч от тяхната звезда и всички те имат маса между 1 и 5 пъти по-голяма от тази на Земята, което ги прави чудесни кандидати за обитаване. Глиза 667 CC е следващата най-близка планета. Обикаля във вътрешния край на обитаемата зона на звездата. Има маса около 3,8 и радиус 1,8 пъти по-големи от тези на Земята. А годината на тази планета е само 28 земни дни. Ако живеехме на тази планета, тези от нас, които достигнат 100 годишна възраст, всъщност ще бъдат на около 1304 години. Бихте ли искали в действителност продължителността на живота ни да беше такава? Споделете в коментарите. С индекс на сходство с Земята от 0,85. Тя е известна като свещеният грал на извън слънчевите планети. Поради ниското енергийно излъчване, обитаемата зона около червеното джудже се намира много по-близо до звездата, вариращо от 0,11 до 0,23 астрономически единици и се съдържа изцяло в орбитата на Меркурий. За сравнение, Земята се намира на около една астрономическа единица от Слънцето. Нашата планета би била леден свят, ако обикаляше около тази звезда на това разстояние. GJ667CC обикаля около звездата си 8 пъти по-близо на приблизително 0,12 астрономически единици, като се завърта около нея на всеки 28 дни. Поради близкото разстояние, планетата вероятно ще бъде приливно заключена към звездата, вечно ден от едната страна и постоянна нощ от другата. Драстичните температурни разлики между двете страни вероятно оказват голямо влияние върху глобалния климат на екзопланетата. Глиза 667CC получава около 10% по-малко светлина, отколкото Земята получава от Слънцето. Но тъй като по-голямата част от светлината, която получава, е инфрачервена, планетата получава същото количество енергия като нашата планета от Слънцето, което би спомогнало за задържането на вода на нейната повърхност и би довело до климат, подобен на земният. Тъй като учените не знаят със сигурност дали планетата има атмосфера и колко плътна би могла да бъде, е невъзможно да се предвиди точната температура на повърхността на планетата. Ако планетата наистина има атмосфера, като тази на Земята, ще пренася топлината й и ще изравнява температурите на цялата планета с приятните 30 градуса по Целзий на тъмната й страна. Живота на тази планета би било много по-различно преживяване и може би много по-вълнуващо. Как мислите вие? Споделете! GJ667CC получава слаба червеникава светлина от своята звезда. Другите две звезди, Глиза 667A и B, се намират на разстояние около 230 астрономически единици.
много по-далеч от разстоянието между Плутон и Слънцето и извън планетарната система. Въпреки това, другите две Слънца все още се виждат като двойка ярки звезди, видими през деня, а през нощта ще светят толкова ярко, колкото нашата Луна при пълнолуние, а нашето Слънце ще изглежда като далечна звезда. За съжаление, известно е, че близкото червено джудже изригва и изхвърля интензивни изблици на радиация и енергийни частици до 1000 пъти по-силни от изригванията на нашето Слънце. Това може да е проблем за всеки потенциален живот на повърхността на GJ667CC, защото планетата е разположена близо до звездата. Силният магнетизъм на червеното джудже може да предизвика звездни петна, които да намалят енергийния изход на звездата с до 40% за месец. Това, в съчетание с липсата на ултравиолетова светлина, представлява сериозно препятствие за формирането на живот, такъв какъвто го познаваме. Животът на тази планета не би бил нищо подобно на това, с което сме свикнали, също и поради това колко е масивна. По-голямата маса на екзопланетата означава по-силна гравитация на нейната повърхност. Този свят е скалист и затова гравитационното ускорение би било с до 60% по-високо от това, с което сме свикнали на Земята. Човек с тегло 75 кг на Земята би тежал около 120 кг на тази планета. В допълнение, планета с по-голяма маса може да съдържа по-масивна атмосфера, което води до по-високо атмосферно налягане на повърхността на планетата. Ако екзопланетата има атмосфера, подобна на Земната, атмосферното налягане би било само няколко пъти по-високо. В случай, че атмосферата прилича на тази на Венера, налягането може да достигне няколко стотин пъти по-високи стойности, еквивалентна на налягането на няколко километра дълбочина в океаните на Земята. Въпреки местоположението и в обитаемата зона, Глиза 667CC може да няма същите условия като Земята. Формите на живот на тази планета може да се наложи да се адаптират към променлива и слаба светлина, потенциално високо атмосферно налягане и по-високи нива на слънчева радиация. Но това не означава, че живота не може да се образува в такъв свят. Вече сме виждали примери на забележителна адаптивност на живота на Земята. Другите две потенциално обитаеми планети са почти идентични. Глиза 667CE и Глиза 667CF са разположени по-далеч от звездата си, което означава, че получават по-малко енергия. Това може би ги прави твърде студени, за да поддържат живота такъв какъвто го познаваме. Но за разлика от GJ667CC, наличието на гъста атмосфера би било от полза за потенциален живот на тези планети, тъй като ще улавят топлината и ще поддържат благоприятни температурни условия. Откриването на три такива планети в обитаемата зона на една и съща планетна система е изключително рядко. Четвърта е почти невъзможно. Според едно проучване се оценява, че 5 планети в тази система получават слънчева радиация в диапазона от 20% до 200% от нивото на излагане на Земята от Слънцето, което ги прави потенциални кандидати за обитаемост. Но има и други фактори. Учените са убедени, че за планета с маса равна на Земята, обитаемата зона около Глиза 667C има две граници. Вътрешна граница между 0,095 и 0,126 астрономически единици от звездата, а външната граница е между 0,241 и 0,251 астрономически единици. Всяка планета, обикаляща на това разстояние от звезда Си, може да е в състояние да поддържа живот, защото би имала правилните условия за съществуването на течна вода на нейната повърхност. Ако една планета е твърде близо до своята звезда, топлината ще превърне водата в пара и тя ще изчезне, правейки планетата необитаема. Това се случва, защото водната пара
е мощен парников газ, който може да улови топлината и да доведе до повишаване на температурите до много високи нива. Само планетите до вътрешният край на обитаемата зона с по-голяма маса са по-устойчиви на влажният парников ефект. От друга страна, ако една планета е твърде далеч от звездата си, като най-външната, близа 667G, вероятно ще бъде покрита след. Докато газове, като въглеродния диоксид, могат да задържат топлина и да предпазят планетата от замръзване, прекалено голямото им количество може да доведе до обратен ефект, като отразява светлината и охлажда повърхността. Така че има ограничение за това какво количество въглероден диоксид може да помогне за затоплянето на една планета. През 2013 година астрономите обявиха, че Глиза 667C има минимум 6 планети и може би съществува седма планета, обозначена като GJ667CH. Въпреки че все още е много противоречива, екзопланетата може да бъде най-малката открита досега около тази звезда, с маса 1,1 пъти по-голяма от тази на Земята, разположена точно между планетите C и B. Поради своята маса и близост до звездата, планетата ще бъде твърде гореща, за да се образува живот на нея. Но е потвърдено, че планетата F и E са в обитаемата зона и въпреки, че очакваното местоположение на планета D е извън обитаемата зона, нейната орбита все още не е напълно сигурна. Това означава, че тези три планети и вероятно дори четвърта са потенциално обитаеми. Откритията на толкова гъсти планетарни системи около звезда M-Juge като Глиза 667C сочат към съществуването на множество групи планетарни системи, всяка от които може да съдържа обитаеми планети. И тъй като този тип звезди представляват повече от 70% от всички звезди в нашия космически съсед, броят на такива обещаващи планетарни системи в нашата галактика вероятно ще бъде много по-голям, отколкото някога сме смятали. Вместо да търсят една потенциално обитаема планета сред десетки звезди, учените вече могат да се фокусират върху една звезда, за да намерят множество кандидати за Земя 2.0. Тъй като се разработват нови и усъвършенствани телескопи, нашата способност да разкрива мистериите на Вселената нараства с неимоверна скорост. И макар Земята да изобилства от живот, тя е само една прашинка в необятната Вселена, пълна с множество потенциални за живот планети. И с разширяването на технологичните ни възможности сме все по-близо и по-близо до откриването на друга способна на живот планета, като нашата. И може би откритието ѝ ще бъде съвсем скоро. Чудили ли сте се, ако се наложи да напуснем планетата си, къде бихме могли да отидем? Това е интересна тема за бъдещо видео, не мислите ли? Споделете в коментарите. Не забравяйте да дадете палец нагоре, ако видеото ви е било интересно, и да го споделите с приятели. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Също така се абонирайте и натиснете камбанката, защото в бъдеще заедно ще открием отговорите на още много въпроси и дилеми. Междувременно може да видите някои от другите ми видеа пред вас, както и в описанието. Благодаря за вниманието и до следващия път!